Около 8000 подписа са събрани в Пловдив в знак на протест срещу правителството на Пламен Орешарски и назначението на Венцислав Каймаканов за областен управител. Целта на подписката е да бъде сезирана Комисията по местно самоуправление в Европейския парламент, за да бъде предизвикан дебат по проблемите, породили протеста, обясняват организаторите. Необходимите подписи са 15 000, за да бъдат изпратени чрез евродепутат или чрез представител на Европейската комисия в София до Европейския парламент. Тогава се прави анкета на място с техен представител. Днес протестиращите пред областната управа в Пловдив отново се опитаха да блокират работата на новоназначения областен управител. До блокада на кръстовища обаче не се стигна. Протестите в Пловдив продължават и тази вечер. Началото е в обичайния час 18:30.